Николай! Не искам повече нищо да чувам от тебе. Защо бе, човек? Предаде ме, обяснихте нещо. Човек, нямаше какво да направя. Нямаше как да не се направя нещо. Човек, знам, че домът е наш, но нямаше просто какво да направя. Не ми обяснявай, че дома е наш. Ти го предаде. Не е наш. Ще се изнеса скоро, съвсем скоро от тук. Що мислиш, ще изнеси? Но казвам ти от сега. Всичко, което е твое, си остава под моя покрив. Добре, с майка какво правим? Остава и тя тук. И тя остава тук. Всичко ще остане. Казах ти от самото начало, че няма искам тук. Виж в какво положение ме поставяш. Човек, съжалявам, наистина. Няма съжаление, вече си направил нещо. Сторил си каквото си. Това е. И съжалявам за това, което сторих, наистина. Какво ще направиш? Въпрос е даже да съжаляваш. Няма наистина какво да направя, просто ми прости, умолявам те, наистина. И да ти простя няма значение. Скоро няма да се видим. Не си на себе си, моля ти се. Аз не съм на себе си. Ти не си на себе си. Както виждаш, съм съвсем спокоен в момента. Ще си Ти не изнесиш. беше на себе си, когато те предупредих. Чакай сега. Когато ти ме предупреди, първо, че бях пиян. А ти сега искаш да се изнесеш от собствения си дом. Този дом вече не е мой. Предупредихте нещо, ти го предаде. Предаде мене, предаде моята чест и явно своята. Казах ти от самото начало, че не я искам в този дом. Нямаше какво да направя, човек, тя беше безпомощна. Влюбих се в нея от пръв поглед. Затова реши, че трябва след шиба да ви будеш, да я поканеш вкъщи. Знам, че наруших братския код и съжалявам за това. Наистина, човек, съжалявам. Добре. Карачка! Трябва ли помощ? По какъв начин? Аз ще избягам. Това е нещо последното, което очаквах от него. И аз. След всичко, което изживяхме с него. След тази гора с пръчки, от която не можехме да излезем и ни подгони шибания индианец. Заради нея ли е? Заради нея е. Познавам баща и ако искаш мога и на него да се обадя. Може всички да извикаме да го намерим къде отишъл. Налага се да го намерим. Без него групата ще се разпадне. Зависи сега с кого се е замесил, ако се е замесил с някой, може наистина да е в толок, нещо много страшно може да стане. Не, ако се е замесил с някой... Чак ми се губи език в момента, не мога да И на се мен. Карачка! Какво става? Намери ли? Аз дали съм го намерил. Питах и баща му и майка му, търси ги в Пловдив. Баща му е пукало. От 3 дни пътувам на всеки възможни места, които знам където той може да е бил. Не съм го намерил. О, не, човек. Търси го сега на автогарата, нямаше го. Оставаше на автогарата да е. Той, кой е бил там, вече е тръгнал на майната си. Факти. Трябва в Париж да проверим. До кога ще крие това? Само аз се крия за сега. И няма да е скоро. Няма как да разбира. Има ли някакъв начин да намери нещо, с което да може да ни открие? Погрежил съм се да няма. А с нея какво ще правим? Това вече може да го оставиш на мен. Надявам се всички възможни звена да се ги разкъсва вече и да няма по какъв начин да може да се свърши нещо. Някога съм реално се. Не. Какви ще е то любов време, бе? Какво е това, бе? Обърни се. Паше!
Ало, готов е. Утре заминаваме за пазарчик.